емисията ще видите. Прекланяме се пред делото на народните будители. Европейският съюз предлага инвестиции на стойност 6 милиарда евро за Западните Балкани. Включете се в акцията Кръводари и пример бъди. Добър вечер, госпожи и господа, вие сте с новините на канал 0. Днес се прекланяме пред делото на народните будители. В празничния ден Бургаската библиотека Пейо Яворов организира втората регионална конференция на тема «Библиотечното дело в Бургаския край». Събитието е посветено на Александър Георгиев Коджака в Алията и се провежда със съдействието на Министерството на културата. Събитието се проведе в залата на регионална библиотека Пейо Яворов по повод Деня на будителите 1 ноември. Представител на Българска библиотечна информационна асоциация доцент доктор Елица Лозанова проведе лекции по различни теми относно информационната грамотност на съвременните читатели в библиотеките, както и на тема информационно търсене. Празнува, както цялата страна, този невероятен ден, защото всъщност то е едно доказателство, че ние българите можем да съставаме, да отглеждаме и да продължаваме традициите с уникални празници. Имаме не само 24 май, с който празнуваме нашата азбука, но празнуваме и будителството, което е изключително явление и има корени в миналото и същевременно има много съвременни прочити. Един от нашите съвременни прочити е посветен на тази конференция и е свързана с делото на Александър Георгиев Коджака в Алията. Като целта е, разбира се, ние да намерим съвременните аспекти на дарителството и на благотворителността, такива каквито дават възможност хората в един друг исторически контекст да осъзнаят какви добродетели и благодетели са те. Надявам се, че това събитие ще има своето продължение през годините, защото делото на хора като Коджака в Алията трябва да съхранява и ползва. И помни. След проведените лекции събитието завърши с дискусия и споделяне на добри библиотечни практики. Будителят на Бургас и България, уважаваният журналист, писател и режисьор Ваньо Вълчев, поздрави бургазлии за Деня на народните будители. Всички трябва да станем будители, всеки със своя принос за общото, каза писателят в сутрешния блок на канал 0. Май се сещаме за будителите си само на празники. Да. И не е въпросът толкова да честваме тези, които са вече направили нещо, а да търсим и да бъдем ние такива, които даваме нещо за хората. Защото това е будителство. Да събудиш духа на българина, да събудиш живеца в него. Това трябва да обърнем внимание, като имаме примера на тия, които вече ги няма и са дали живота си за тая идея България, духовна България. Днеска е много трудно, да, защото станахме много водители. Никой не иска да бъде, и той е истинският човечец будител. Да махнем големите наши български будители. Да вземем тия прости хорица, които са се давали грошовите да купят книги на читалището. Или да се направи нещо, да се съгради църква, да се открие училище. И такива хора трябва да има повече сред нас. Готови да пожертват нещо, не само да похвалят съседа, че е дал, а и ти да дадеш нещо. Включете се в акцията Кръводари и пример бъди за Деня на будителите в Бургас. Тя ще се проведе в три поредни дни, 1, 2 и 3 ноември, като всеки желаещ може да заяви предварително дата и час с попълването на формуляр. Инициативата се организира съвместно от Община Бургас, УМБАЛ Бургас и Асоциацията на студентите по медицина в България Бургас, като цели насърчаване на кръводаряването, повишаване ангажираността на обществото и привличането на нови кръводарители. В
Всички консумативи, използвани по време на кръводаряването, са индивидуални, стерилни и за еднократна употреба. Важно е да се отбележи, че кръводарителите трябва да са добре нахранени и хидратирани. Тогава даряването протича по-лесно. Освен че помага за спасяването на човешки живот, кръводаряването носи ползи и за здравето на самия кръводарител. Повишава имунитета, предпазва от определени заболявания, води до регулярно обновяване на кръвта. Дарителите получават и 2 дни платен отпуск. Кръводарител може да стане всеки здрав човек на възраст от 18 до 65 години. Въпреки тенденцията дарителите в Бургас да се увеличават, расте броя на операциите в региона, както и нуждата от кръв и кръвни продукти. Тази нужда може да бъде задоволена само с регулярно кръводаряване. В Бургас кръводаряването се осъществява в отделението по трансфузионна хематология на УМБАЛ Бургас, което се намира на гърба на първа поликлиника – ДКЦ-1. Ректорът на Бургаския свободен университет професор Милен Балтов оцени високо съвместната работа на университета с пристанище Бургас. Той представи няколко мащабни проекта, които се реализират с ресурсите и общите усилия на Бургаския свободен университет и порт Бургас. Не просто сме задължени, ние сме част от усилията на пристанище Бургас. Правим повече от 10 години съвместни събития в областта на синята икономика и може би една новина да отворя. В началото на месец септември в Люавър, Северна Франция, имахме първо събиране на консорциум, който се образува за така наречения Европейски университет от висше училище в пристанищни градове и островни държави, които се явяват периферни за Европейския съюз. И най-вероятно този консорциум ще бъде обявен за Европейския университет. Така че ще се радваме след 2 или 4 месеца най-късно да донесем и такава новина за Бургас. Но сега първо да поздравим господин Димов, пристанище Бургас, Бургас и България с Черно море за домакинство на високия форум. Българското министерство на външните работи отне акредитацията на кореспондента на вестник Русийска газета в България Александър Гоцък, без да дава обяснение и го заплашва с екстрадиция. Това съобщи и през службата на вестника. Александър Гоцък информира ръководството на Русийска газета, че в посолството на Русия в София е получено уведомление от българското външно министерство за отнемане на акредитацията му и за екстрадиция. В същото време не са били оповестени причините за това решение, пише в изявление на Русийска газета. Според пресслужбата в края на септември Гоцък е получил обаждане на мобилния си телефон с искане да се яви в местната миграционна служба. Докато е бил на път обаче, дестинацията била променена на Българската държавна агенция за национална сигурност. По същото време стана известно за задържането в София на представител на Руската православна църква, който също първоначално бил призован в миграционната служба, а след това депортиран от страната. Гоцък е пристигнал в Руското посолство в София и от тогава не е напускал територията му от съображения за сигурност. От тогава той не е получавал никакви обяснения от българска страна, пише в изявлението на Русийска газета. Европейския съюз предлага инвестиции на стойност 6 милиарда евро за страните от Западните Балкани, за да ги подпомогне с провеждането на реформите, необходими за интеграцията с блока. Това заяви председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен по време на посещението си в Скопие. Визитата и в македонската столица е част от 4-дневната й обиколка в страните от Западните Балкани. По време на обиколката Европейският съюз представя плана на блока за развитие на региона. Същия ден фон дер Лайен посети и Прищина, където се срещна с президента на Косово Вьоса Османи Садрио. Председателят на Еврокомисията ще посети още столиците на Черна гора, Сърбия, Босна и Херцеговина, където ще се срещне с лидерите на страните от региона. Според Урсула фон дер Лайен, планът за развитие на Европейския съюз има за цел да стимулира икономиките на страните от Западните Балкани, като по нейните думи той има потенциала да удвои размера на икономиката за едно десетилетие.
Планът на Европейския съюз включва отваряне на общия пазар за страните от Западните Балкани в 7 области, сред които свободно движение на стоки и услуги, транспорт и енергетика. Председателят на Еврокомисията също така призова страните от региона да създадат общ регионален пазар, чието създаване ще увеличи брутния вътрешен продукт на Западните Балкани с най-малко 10%. Пакетът на Евросъюза представлява отлична възможност за Република Северна Македония, тъй като тя може да удвои икономиката си само за 10 години. Русия съобщи, че САЩ са преместили част от незавършените си украински проекти за изследване на биологични оръжия в Африка. Работата е във ход в Камерун, Демократична република Конго, Нигерия, Сиера Леоне и Уганда. Това заяви в Москва Игор Кирилов, началник на руските войски. Игор Кирилов, началник на руските войски, съобщава, че заявените цели на проектите, насочени към развитието на общественото здраве, не съответстват на действителността. Той също твърди, че Руското министерство на отбраната разполага с документи, потвърждаващи, че на военното ведомство на САЩ е било възложено да следи биологичната ситуация на териториите на Афганистан и Ирак, в регионите, граничещи с Китай, Пакистан, Саудитска Арабия и Турция. Той постави под въпрос необходимостта от прикриване на следите, водещи до основния изпълнител Пентагона, както е посочено в документите. Тях се подчертава необходимостта да се ограничат следите, водещи до изпълнителя, специалистите на Пентагона, че трябва да извършват кратки пътувания до Афганистан и Ирак от офиса в Дубай само при необходимост. Той добави, че Пентагона твърди, че биологичните проекти в Нигерия са насочени към борбата с HIV-СПИН. Съответно 60% от нигерийските пациенти, страдащи от него, са преминали съответната антивирусна терапия. Процентът на заболеваемост от HIV не се е променил много и в момента съответства на стойностите от 2009 година. Процентът на смъртност сред заразените с HIV също показва негативна тенденция, добавя Кирилов. Така се разделяме, госпожа и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер.